Отдавна в Пловдив не се бяха събирали толкова хора на матч, колкото на днешното местно дерби между Локомотив и Тракия на стадион 9 септември. Близо 28 000 зрители. Тежкият, подгизнал от дъжда терен, подложи на изпитания не само физическите качества, но и съобразителността на футболистите. В по-голяма степен я проявиха локомотивци в бял екип, след като неутрализираха инициативата на по-рутинираните тракийци. През второто полувреме възпитаниците на треньора Станчо Бончев тръгнаха и към двете точки. С удара в левия стълб на Драганов 68-та минута загатнаха, че могат да ги постигнат, а 7 минути преди края изненадващото включване напред на защитника Карушев и майсторския завършващ ход на Ераносян донесаха победата, която привържениците на пловдивския Локомотив очакваха в продължение на цели 10 години.